Явор яде диня. Това е един не толкова известен, но сравнително удачен метод за ядене на диня, особено в домашни условия. Да, яде диня, да. Тук Явор е на 6 месеца и половина. За хранене на 6 месеца по метода захранване водено от бебето. Справи се сравнително добре, нормално за възрастта му. Да, това е неговата кака. Снежана. Обичаш, да, знам, че обичаш. Динята се радва на огромен успех у дома. Единствено поддържам парчето, понеже е малко тежко, а това се получи по-ниско от обичайното. Ако беше малко по-височко, вероятно щеше да го стига с устав, само като се наведе леко.